говори, хайде да покажем как намираме, къде се намира ударението в думата. Примерно, на думата трева. Трева, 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 трева. Трева, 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 трева. Казваш го три пъти. На А. Това коя сричка е? Втората. На втората. Тоест, какво казваш няколко пъти бързо думичката и така се чува къде е сричката. Да. Айде да пробваме с думата врата. Врата, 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 врата. Отново е на А. Добре, дърво. Дърво, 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 дърво. На О. Добре, айде на думата тичам. Тичам, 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 тичам. На И. Добре. На думата чадър. Чадър, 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 чадър. На А. Добре. А на думата силен. Силен? Да, силен. Силен, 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 силен. И. Добре. А на котарак? Котарак, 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 котарак. На О. Ето, че се появи една коте. Котарак, котарак ли? Не. На А е. Котарак. На кое А? Коя сричка е това? На последната. На третата. На втората. Не. На втората. Котарак, котарак. Така ли? На третата. Я пак пробвай. Котенце. На втората. Че не, на третата. На третата. Хайде сега да пробваме с думата минзухар. Минзухар, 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 минзухар. Минзухар! На А. Добре. А думата небесен. Небесен, небесен, небесен. На Е. На кое е? На второто. Добре, на втората сричка. Окей, благодаря ти много.